Ако инвестирате през 2025 година, не можете да пренебрегнете какво се случва с щатския долар. Break time, 0 полек. Ето защо всички говорят за валутното FOMO. Страх да не пропуснеш нещо. И за какво трябва да внимавате. От януари щатският долар е спаднал с над 10% спрямо основните валути. Най-рязкото понижение за последните 10 години. Защо ли? Помислете за политическите пречки в Вашингтон, по-високите мита и световните пари, които търсят по-бърз растеж на развиващите се пазари. Сега, валутното FOMO е навсякъде. Инвеститорите не искат да пропуснат нищо, затова бързо купуват европейски и азиатски акции и акции от развиващите се пазари, надявайки се да яхнат вълната. За американците с спестявания в долари, това е двойно предизвикателство – да защитят покупателната си способност и да търсят растеж в чужбина. Големи американски компании, като Apple, всъщност печелят от по-слабия долар, чуждестранните печалби изглеждат по-силни. Но за други, валутните колебания са реален риск. И така, какво следва? Инвеститорите може да продължат да се насочват към глобални активи. Федералният резерв може да се намеси, за да забави спада на долара, или политически сътресения могат да изтласкат парите в чужбина още по-бързо. Изводът е, 2025 година променя начина, по който американците инвестират. Break time, купеш. Дали валутното FOMO ще се задържи или е просто мимолетна тенденция? Само времето ще покаже.